Здравейте, приятели, и добре дошли в моето ново видео. Днес ще си направим пълнена гъска. Ще я пълня с ориз и дреболийки, ще я сложим върху канапе от домашно кисело зеле и ще я запечем минимум за 5-6 часа във фурната. Да започваме! И така, ето и необходимите продукти. Кисело зеле, наше производство, докарано чак от далечна България, тъй като в Ирландия зелето си е един кочан само. Много е твърдо. Разбира се, гъската, изчистена, опърлена на места, измита отвън и отвътре. Една глава лук, винаги си купувам бял лук, тъй като този сорт не пари на очите. Една чайна чаша ориз, изчистен и измит, около 50 грама масло на стайна температура, за да се намазва по-лесно. Дреболийките, а те са гъши дроб, сърчице и воденичката, а също така шийката на гъската, която също ще добавим в тавата. От подправките ще използвам червен пипер, черен пипер на зърна и смлян, чубрица, кимион, сол на вкус, 5-6 килитки чесън, които тук не се виждат, но присъстват, и малко джоджан. Също така ще ми трябва и малко олио. Първо ще започна с плънката, с която ще напълня гъската. Нарязвам първо гъшето дробче на средни парченца. Гледайте да не са много малки, за да им се усеща вкусът, след като бъдат изпечени с пуйката. Гъшия дроб е нещо, което много обичам, но вече се намира само в комплект с цяла гъска, тъй като поне тук, доколкото знам, в цяла Европа е забранен за продажба. И това е добре, защото спирайки продажбата му, слагат край на зверствата, които са причинявали над тези животинки. Следващото, което ще нарежа, е воденичка. Тя беше предварително изчистена от производителите, но ципата я бяха оставили, не знам защо. А гъшата воденичка има много твърда ципа. Видяхте как се опитах да я отрежа в началото с ножа, но не ми се получи. Задължително я отделям, от тя не ни трябва. И накрая ще нарежа и сърчецето по същият начин, както другите дреболийки, нито малки, нито големи парченца. Гледайте парчетата да са ви еднаква големина. Загряваме тигана, наливаме малко олио и слагаме дреболийките малко да се позабържат. Аз през това време ще нарежа на дребно лукът. Преди няколко години открих за себе си белият лук и от тогава купувам само от него, въпреки че трайността му е по-кратка в сравнение с жълтият. Каква е разликата между двата вида ли? Белият лук е по-голям от жълтият, винаги има големи глави в продажба. Също така има разлика в мириса и в вкуса. Белият лук е значително по-ароматен на вкус, е по-мек. Някъде бях чела даже, че има по-високо съдържание на витамини и етерични масла. Също така белият лук е универсален, може да се използва и в салати, и да се готви също така с него. А най-важното му свойство е, че не люти на очите, когато се бели или нарязва. И така, нарязах лука на дребно и го добавих към дреболийките. Разбърках добре и след като лукът се позапържи малко, добавям една чаша предварително изчистен и измит ориз. Разбърквам добре и след като оризът започне леко да става стъклен, наливам към сместа една чайна чаша вода. Отново разбърквам добре и оставям на огъня, докато оризът поеме напълно течността. И докато оризът се запържва, ще добавим подправките към почти готовата плънка.
Слагам малко чубричка. Малко млян черен пипер. Задължително малко кимион. Добавям, вече е време да добавим и чашата вода и оставяме на огъня, докато оризът напълно поеме тази течност. Докато чакаме водата да се поеме от ориза, ще добавим и останалите подправки. Малко червен пипер, но не прекалявайте. Малко, просто само за цвят. Аз сложих само една чайна лъжичка. Добавям също така съвсем малко сол и една чайна лъжичка джоджан. Винаги добавям джоджан, когато присъства ориз или боб в манджата. Плънката вече е готова, изключваме котлона и я оставяме настрани. Сега е време да подготвяме зелето. Нарязваме го на не много големи парчета, но не и много наситно, тъй като ще се пече заедно с пуйката около 5-6 часа. Ако е нарязано много наситно, има опасно да се превари или разкашка. Затова го режем на средни парчета, примахваме по-твърдите части, попаднали от кочана, и нареждаме в тавичка. Аз си купувам специална такава всяка година. Тя е за еднократна употреба. Много е удобна, тъй като е доста дълбока и побира голяма пуйка или гъска и голямо количество зеле. Изсипвам нарязаното зеле в тавата, разпределям равномерно, отделям по-твърдите парченца, попаднали от кочана, и сега ще го овкусяваме също. Ще добавя 5-6 килитки чесън, нарязан на малки парченца, малко чубрица, 2 щипки кимион, 5-6 зрънца черен пипер, 1 дафинов лист, който ще разчупя на няколко парченца, и около една супена лъжица червен пипер. Всичко това разбъркваме добре, за да се овкуси равномерно по цялото зеле. И ето, че дойде време да напълним гъската. Гъската е изчистена, опърлена, измита предварително. Аз не изрязвам мазните части около врата и трътката, тъй като я готвя с зеле. А както знаете, киселото зеле си обича доста мазнинка. Но ако вие не обичате мазничко, то си изрежете тези мазни части от гъската. След като сме напълнили гъската с плънка, затваряме просто отвора с мазничките парченца, които сме оставили, а ако все пак сте решили да ги изрежете, тогава ще ви се наложи да вземете игла и по-здрав конец и просто да зашиете този отвор. Сега е време да овкусиме самата гъска. Преди да я напълня, аз леко я намазах със сол отвътре. За съжаление, тази част от видеото я изрязах. Сега просто я намазвам със сол само отгоре, тъй като зелето ни е достатъчно солено и долната част ще си поеме от солта точно толкова, колкото е необходимо. Намазвам самата гъска с омекналото на стайна температура масло, хубаво, и да не забравим да сложим в тавата и шийката на гъската. Аз я мушкам отстрани, запълвам тавата с зеле, нека да има, и я намазвам хубаво с червеното перче, за да се получи една вкусна хрупкава коричка. Добавяме още малко масълце, нека има. Увивам я с голям лист фолио, плътно затваряме навсякъде и я слагам във фурната за минимум 5 часа на 150-160 градуса. Вода не наливам, тъй като зелето ще пусне достатъчно, а и самата пуйка ще пусне също и сокче, и мазнинка. Ако ви е харесала рецептата, харесайте видеото и се абонирайте за каналът ми. А аз се разделям с вас, за да отида да подредя масата и да си сипя хубаво червено вино. Благодаря ви, че бяхте с мен, и до нови срещи, приятели! Чао, чао! Добре се разпекла, нали?